Вие сте шоуто на Вест! Както винаги. Или пък не. Ние, както виждате, сте избразнали от... Да, и сега ще видите какво правим, че сме целите така. Yes, направи ангел! Александра Ангела! Сега ще се повърна! И това правихме ние няколко часа. Няколко часа. Уморително. И сега имаме още една тема. И тя е подготовка за празниците. Първа точка от това за подготовка за коледни празници е да изпеем една песен. И сега, нека да чуете тази песен. Казва се Something in the Air на Грайан Сандър и Джон Фет. Така. We can feel what when we wake up. We are trouble. Cause tonight we're sitting around the table. The holiday when we're able to raise a cup in celebration. Tell the story of the days when the friendly movie we can see. Cause we got to walk like the tree. Cause we know it's Christmas, so there's something in the air, something in the air, something that keeps us together. Stronger what we share, we care for everywhere, but now we are come together. You can see familiar face, can't stop, the love you are great. Something in the air, something in the air, something that keeps us together. Това е само малка част от тази песен, но това беше песента. И сега, втора точка е приспособление за зимата. За зимното облекло ви трябва Ушанки, яке, яке бутуши или и шапка. Това беше нашата втора точка. Да. Това беше всичко от днешния епизод, защото избръзваме. Довиждане от нас. Стоп.